Ние знаем какво искаме. Ще станем най-могъщите магьосници в света. Само трябва да заловим последната фея на Земята. Тогава ще станем най-могъщите. Още малко усилия, приятели. След толкова време ловът е на път да приключи. Концентрирайте се! Да направим магията за място, за да разберем къде да открием белия кръг. Белият кръг. Мислете за белия кръг. Кръгът на феите. Смятахме, че сме унищожили всички, но се оказа, че има още един. И той е последната фея на Земята, Рокси. Той притежава огромна енергия, а в техните ръце само пречи на нашия успех. Открий се, бял кръг! Покажи се! Кажи къде си, за да те унищожим! Стела, белият кръг надали е предназначен за игра с животни? Знам, но виж колко се забавляват с него. Емуза, какво мислиш за бележката на Джейсън Куин? Не знам, но ми се ще да мисли това, което пише. Имаш прекрасен глас. Ако искаш да те направя звезда, подпис Джейсън Куин, музикален продуцент и телефонния му номер. А ако това е нече представа за шега? Смятам, че трябва да мислим позитивно. Муза е надарена с невероятен глас. Точно така. Все още не знам какво да правя с тази бележка. Муза, има само един начин да разберем истината. Познавам компанията, за която работи Куин, и мисля, че това е страхотна възможност за теб. Хайде, Муза, обади му се! Добре, но изтрийте тези усмивки от лицата си. Какво? Какво сте ме зяпнали? Нямате ли никаква друга работа? Хайде, Муза! Ало, мистер Куин! Здравейте, аз съм... Коя ли? Ами, а... Името ми ли? Муза! Момичето, което чухте в Бар Фрути Мюзик, помните ли? Помните ме! Иска да го наричам Джейсън! Прослушване ли? Сигурен ли сте, мистер... Тоест, Джейсън? Ами, това е фантастично! Разбира се, че имам химикалка. Когато провежда такъв разговор, всички имат химикалки. Да, записах го. Ето, до скоро. Да, благодаря, чакам с нетърпение. Е? Иска да отида на прослушване. Каза, че много харесва гласа ми. Не мога да повярвам. По-добре повярвай. Така, значи сега трябва да те подготвим. Остави на мен. Ало, Анди? Здравей, аз съм Блум. Искам да те помоля за услуга. Давай, Муза! Как се чувстваш като последната фея на Земята? Не знам точно. До онзи ден бях просто нормално момиче и живеех спокойно, но след пристигането на Уинкс всичко се промени. Ние не направихме много. Ти винаги си носила магията в себе си. Просто си много специална. Знам. Въпросът е, че не искам да бъда специална. И най-добрият ми приятел е съгласен, нали, Арто? Никой не избира да бъде фея. Предстоят ти тежки времена, които ще подложат смелостта ти на изпитание. Но ти си умно, момиче, и знам, че ще се справиш. Усещам го. Ето. Вземи това. Аз не съм сигурна, че го искам. Този пръстен принадлежи на теб. Той е връзката с миналото и бъдещето ти. Ако искаш, заедно ще разгадаем тайните му. Сега ти си една от нас. Това е моята приятелка. Или поне преди беше. Не ми харесва, че тези типове се въртят около нея. Анди е просто добър приятел. Помага на Муза да осъществи мечтата си. Точно ти би трябвало да оцениш великодушието му.
Ей, Джени, искаш ли да ти приготвя любимият ти ягодов шейк? Ето, вече разбираш как се чувствам. Страхотен е. Здравей, Набу, Хелия. Усещам някаква ревност във въздуха. Затова няма нужда да си магиосник. Изписано е на лицето на Ривън. Ще говоря с него. Ами и ти, Блум, изяснихте ли нещата с Скай? Да, Хелия, така мисля. Виж тези момчета. Музиката е всичко за тях. Точно както за Муза. Имат обща страст. Какво лошо има в това? Така е. Прав си. Ще отида да го споделя с Скай. Момчета, къде се изгубихте? Търсих ви навсякъде. Здравейте! Пред бар Fruity Music всеки момент ще започне състезанието по сърф. Вие непременно трябва да участвате. Да, защо не? Доста отдавна не съм сърфирал. До скоро, Блум. Да, Скай, до скоро. Какво има, Ривън? Муза е толкова различна напоследък. Интересува се от други неща, от други хора. Изглежда не я е грижа за мен. Тя се нуждае от музиката и приятелите си, но най-вече се нуждае от теб. Не искаш да я разочароваш, нали? Благодаря за помощта. Но мисля, че искам малко да остана сам. Ако искаш да поговорим, знаеш къде да ме намериш. Ей, я ме виж! Какво? Справяш се чудесно, Брендън! Знаеш ли, Брендън, предпочитам дракони пред... Нито дума повече. Какво има, Блум? Проблеми с Скай? Не с Скай, просто ме дразни държането на Мици. Признай, че ревнуваш. И така трябва да бъде. Ревността съживява една връзка. Така мислиш ти, Стела. Никой не иска да ревнува. Но проблемите явно ни намират сами. Вижте там. Здравей, Блум, момичета. Ерендор! Ваше Величество, радвам се да ви видя. Знаменитият Ерендор е изминал дълъг път, за да говори със своя крал, т.е. със сина си. Затова реших да го доведа тук. Благодаря, татко. Правилно си постъпил. Къде е Скай? Къде е синът ми? Търсих го в Спаркс, магика, а сега и тук, в Гардения. Той има задължения, а аз няма да позволя да избяга от отговорностите си. Май ще имаме големи неприятности, ако Ерендор разбере, че синът му е бил сервитьор в бар Fruity Music. О, не! Отвлечи му вниманието, ще измислим нещо. Извинете, Ваше Величество. Бързаме за една среща. Да. Стражи, спрете тези момичета! Отново те питам, Блум, къде е Скай? Дълга история, Ваше Величество. Каквото и да е това, Арту, и на мен не ми харесва, но е важно да се изправим срещу страховете си. Рокси! Рокси, чуй ме! Този глас идва от пръстена! Какво става? Рокси, освободи ме! Небо е затворена от дълго време. Пусни ме! Не искам! Вече не е важно какво искаш, момиче! Най-после, след толкова години, Небула отново е жива. И дойде време да си отмъстя на ловците на феи. Магически пръстен заведи ме при Огрон и магиосниците на Черния кръг. Блум! Ваше Величество, проблемът е, че не знам откъде да започна. Какво? Момичета, трябва да тръгваме. Стела, какво има? Мисля, че Рокси е в беда. Усещам силна негативна енергия, каквато не съм чувствала до сега. Вие сте страхотна публика. Благодаря ви! Благодаря ви!
Рокси, чуваш ли? Те ни харесват. Какво? Да не съм станала невидима? Рокси! Рокси! Чакай! Момичета, тук става нещо странно! Знаем, Рокси има нужда от нас. Уинкс, Беливикс! Беливикс! Не бива да изпускаме от очи! Леле, кога се е научила да лети така? И ние можем да летим така бързо, ще използваме специалните крила. За какво говориш? Пише го в книгата на феите. Стела е права. Силата на Беливикс ни дава три различни комплекта криле. Спидикс са крилете, които ни трябват. Уинкс! Спидикс! Как ви се струва? Сигурно са тук. Белият кръг ме доведе точно до целта. Това е краят, ви ловци на феи. Беше прав, Гантлос, пръстенът дойде при нас. Анаган, покажи на момичето какво можеш. С удоволствие. Сега ще изпитате моята мощ! Тя влезе в онзи склад! Да вървим! Дюман, Гантлос, внимавайте, феята е по-силна, отколкото очаквах! Ще се справя с нея! Не си го и помисляй! Никой няма да я пипне, докато ние сме тук! Уинкс, какъв късмет! Можем да се отървем от всички наведнъж! Наистина заслужавате аплодисменти! Рокси, скри се! Ние ще се справим с тях! Да не сте посмели! Чакам този момент от векове! Силата на белия пръстен ме омаломощава. Какво става с Рокси? Все едно е друг човек. Момичета, внимавайте! Плазмена стена! Дюман е силен, няма да издържи дълго. Като говорим за сила, опитайте това. Вълшебно ехо! Сега ще си платиш за всичко, което направи на сестрите ми. Пленил съм стотици феи, не се боя от теб. Драконово сърце! Двойно затъмнение! Остави на мен, имаха късмет, че ни хванаха неподготвени. Внимавай, все още си слаб. Зимна роза! Енергията на белия кръг е твърде силна! Техношок! Да се махаме от тук! Защо? Можем да ги победим! Белият кръг я прави по-силна! Не сме готови за това! Къде отивате? Не съм приключила с теб, Огром. Не се бой, пак ще се срещнем скоро. Избягаха, вината е ваша, момичета. Аз не мога да я позная.
Да, аз също го чувствам. Силата на пръстена я е променила. Очите ѝ са различни. Това са очите на отмъщението. Рокси, излъчваш много силно отрицателна енергия. Моля те, върни вълшебния пръстен. Пръстенът принадлежи на Небула. Сега и завинаги. Небула, това име ми е познато от книгата на феите. Вие попречихте на отмъщението ми и сега ще отговаряте за действията си. Трябва да отблъснем енергията, която контролира Рокси, но не бива да я нараняваме. Да използваме предпазните щитове. Звукова преграда! Трябва да свърши работа. Но какво става тук? Нищо не става, момиченце. Моята мощ е по-силна от всичко. Трябва да обединим силите си. Да направим сбор на магия. На предпазните ни щитове. Огнена броня! Пролетен пръстен. Щит на Сириус. Защитна пластина. Звукова преграда. Плазмена стена. Тя припадна. Изтощена е. В битката с магиосниците използва цялата си вълшебна енергия. Поне отрицателната енергия, която я контролираше, изчезна. Ще й върна силата с лечителските си способности. Сила на живота! Какво стана? После ще ти обясним, Рокси. Важното е, че сега си добре. Нищо не си спомням. Но каквото и да е станало, благодаря на всички ви. Рокси, сега ние сме ти приятели, а приятел в нужда се познава. Кога най-после ще се мразобиш, Скай? Тронът на Ераклион има нужда от краля си. Какво смяташ да правиш? Здравейте, изпуснахме ли нещо? Нима си дошъл на земята да обслужваш тези хора и да участваш в обикновени състезания. Да не би да си забравял, че си крал на Ераклион. Татко, толкова ми липсваше. Здравей, Рокси, какво става тук? Да не си организирала тематично парти без да ми кажеш. Рокси? Какво е става? Мисля, че днес е малко уморена. Ще отида да си поговоря с нея. Дължиш обяснение за много неща, синко, но първо ще ми върнеш кралския печат. Когато се върнеш, ще го получиш отново, но до тогава ще стои при мен. Като говорим за печата... Да не искаш да кажеш, че нещо е станало с кралския печат? Откраднаха ли го? Изгуби ли го? Да не си го продавал за несметно богатство? Ами да кажем, че си на прав път. Как да ви помогна? Здравейте! Здравейте се! При вас се намира нещо, което аз много бих искал да си върна. Тези камъни трябва да са достатъчни. Но те са безценни. Чакайте, не ме заблудихте. Това е шега, нали? Къде е камерата? На къде да гледам? Нима този човек се съмнява в думите ми. Така мисля, татко. Не може да си тръгнем така, той трябва да ни повярва. Беше много забавно, но сега, ако нямате нищо против, трябва да работя. Сияйно сърце! Отвори душата си и повярвай във вълшебството. Тогава сърцето ти ще направи правилния избор. Знам какво да правя. Браво, Муза. Много добре използва силата на Беливикс. Заповядайте. Благодаря. Тези скъпоценни камъни са за теб и приятелите ти, синко. Ако искаш да останеш в този свят, с тях ще можеш да водиш охолен живот. Благодаря, татко, но аз и приятелите ми не можем да я приемем. Решихме да последваме момичетата, които обичаме и ще живеем тук според законите на тази планета. Гордея се с теб, синко. Днес още веднъж се убедих, че имам достоен наследник. Понякога си малко припрян, но иначе си смел и великодушен. Внимавай, синко. С Богом! Гордея се с теб, Скай. Въпреки, че понякога те ядосвам. Харесвам те такъв, какъвто си. И до вечера ще празнуваме. Какво ще кажете за вечеря вкъщи, момичета? Какво ще кажете за плодов шейк, приготвен от краля на вкусотията? Не беше ли на Ераклион? Да не съм изпуснал нещо. По-кратко, Небула, остави малко и за другите. Другите ли? Аз виждам само теб. Тими, аз ще бърша. Предлагам от време на време да се размениме. Ще си разделим работата наполовина. Виж, Флора, всеки изминал ден намирам хората на Земята за все по-интересни. Аз също се чувствам така и много се радвам, че мога да го споделя с теб. Животинките са много сладки. Така ли мислиш, Риван? Мисля, че това е очарователно.
Това не е ли най-добрият певец на света? За съжаление, само приятелките ми мислят така. Не, Муза. Грешиш. Аз също мисля така. Просто не знам как добре да го изразя. Ела, Муза. Искам да ти покажа нещо. Много хора харесват гласа ти. Виж това. Леле, колко посетители! Но това е моя музика. Търсих начин да подобря уебсайта на Клуб Уинкс и записах твои песни, а те сътвориха чудеса. Техна, ти си невероятна! Ако не спреш да ме стискаш, ще трябва да намерите друга фея, която да работи с компютъра. Какво да правим с вас? Когато обичаш някого, стига и една дума, за да оправиш нещата или да ги объркаш. Така е. Може би е по-добре да не говорим.